Опитахме се да преминем и изгубихме регистрационните номера. На много автомобили липсват, но не знам скоро дали ще се открият. Целият етаж е под вода. То се вижда, отвънка водата беше до тук. Това означава, че има толкова до тавана на първия етаж, който е долу при 7 етаж. Копка, която все още не мога да открием, не знаем къде е. Тя по принцип си е долу при майка ми. 2 часа и половина пожарната не е спряла да източва водата отвътре. Всичко това беше залято. Цялото село се изпуска и съответно идва всичко тук. Най-ниската ни точка е това. Кой ще плати на дъщеря ми щетите? Кой? Вижте, водата изтичаше там от дупкичките от бетона. Никой не може да ме убеди, че това е от дъжда. Никой! И община Сандански, община Петрич е обявено бедствено положение. Сами виждате, изключително тежка, динамична и сложна обстановка. Проливният дъжд продължава и нощта, и днес през целият ден. Това, което получихме информация от централно ниво, че дъждът ще бъде засилен в вечерните часове, което още повече ще усложни ситуацията. Към настоящия момент има близо 30 сигнала, на които е реагирано адекватно.